Извадих камерата и... И той не се обръща към мен. Нейтън. Нейтън, виж там, кой те вика? Все едно знае, че го снима. Той винаги така прави. Няма, спокойно. Всичко наред. Днеска няма да ни бомбираш. Няма да видим. Обиколя от тази страна. Браво. Те сега спряха да се ядат. Да.